Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Ели. Благодаря ви още веднъж, че отново сте в моя канал, моят диабетен канал, в който основната насоченост е обществото с диабет и техните близки. За който е нов в канала, аз съм Ели, от 20 години имам захарен диабет тип 1 и си говорим на темите и болешките, които интересуват диабетиците. Днешната тема е много интересна според мен, дори за хората, които нямат диабет. И като цяло смятам, че много хора поне под някаква форма са се сблъсквали поне веднъж в живота си с ситуациите, които ще опиша. Дори видях, че една моя последователка беше коментирала предходното ми видео, че иска видео точно по тази тема. Аз точно в този момент го подготвях и така ми стана много приятно, че наистина с вас явно сме на една вълна и би ви било интересно тази тема, която подготвям. Която днес ще си говорим за ниската и за високата кръвна захар, а именно хипогликемията и хипергликемията. Първо ще ви обясня, отбелязала съм си няколко опорни точки, по които ще вървим. Ще обясня какво са симптоми, при които можем да ги наблюдаваме, кое докторите считат за ниска и съответно за висока кръвна захар, как да се справим с тях и как да ги намалим в ежедневието ни. Ниската кръвна захар е така наречената хипогликемия, се наблюдава най-често при диабетици. Това е обикновено, когато нивата като цифри, дали на сензора за измерване на кръвна захар или на глюкомер, обикновено са под 4 или под 3,9. Например, диабетиците понякога и при по-ниска захар от 4,5 също усещат симптомите, които са на ниската кръвна захар. Опасно е да се стига до нея, не е хубаво и трябва да избягваме, защото тя влече със себе си редица нежелани от наша страна последствия. Така, какво усещам, че се случва с тялото ми? Така, на първо място аз лично усещам ужасно неприятно сърцебиене. Просто сърцето ми прави така направо в гърдите и е изключително неприятно. Усещам главоболие, усещам умора, усещам... понякога започва и много изобилно потене. Понякога се случва и направо едно такова състояние на тревожност. Може би е свързано с някакви психотични влияния на ниската захар върху тялото ни. Точно взето, това са основните симптоми, които наблюдавам при себе си, но те могат да бъдат и много други. Аз ще приложа една картинка, която намерих в един диабетен сайт, да ги разгледате. Отделно може да приложа и линк към техните статии, за да прочетете нещо допълнително. Отново напомням, не приемайте думата ми за закон, подхождайте критично към всичко, което ви казвам. Аз говоря от моя личен опит, вече 20 години с диабета, не съм доктор и просто споделям ситуациите, през които съм минала. Това са най-честите симптоми, които усещам в тялото си. Обикновено винаги на първо място усещам сърцебиенето. Просто винаги това ми е най-първият симптом, поне в моето тяло, което се усеща. Какви действия предприемам? В момента, тъй като съм с сензор, знаете, той ми показва в момента, в който захарта тръгне да пада под 4 и най-често първоначално си хапвам банан, защото той много бързо ми вдига захарта и в същото време не е бяла захар. Знаете, че аз съм много против бялата захар. Или като цяло форми, те също сравнително бързо ми действат. Вече ако видя, че захарта ми тръгва да пада, тогава прибягваме до нещо с бяла захар. До момента не ми се е налагало да си инжектирам глюкагон. Глюкагон, знаете, е обратният хормон на инсулина. Той се бие, предполагаме, по лекарско предписание. Пак казвам, никога не съм ползвала. При много ниски захари, за да се дигне по-бързо захарта и да няма осложнения, но не че съм нямала чак толкова ниски стойности, но просто не съм ползвала. Никога не ми е било обяснено от ендокринолози как точно се използва, в кои ситуации е подходящо, тъй че ако някой ден разбера, ще ви споделя тук в канала, за да сте наясно и вие, ако не сте използвали като мен. Съобщавам ли за ситуацията на околните и като цяло какво могат да направят хората, близките около нас?
разбира се, че съобщавам, но тук искам да направя едно отклонение, когато мога. Защото, не знам при всички диабетици ли е така, но, например, при мен има нещо като 3 вида падане на кръвната захар и трите са изключително неприятни, всяка по свой си начин. В първия вид падане на кръвна захар много често ми се случва да съм хиперактивна, изобщо по никакво действие от поведението ми не може да се разбере, че ми е ниска захарта, просто ставам супер активна, много енергия имам. Наистина, ако не кажа, че ми е ниска захарта, няма шанс да се разбере. В други ситуации направо толкова много ми се доспива, отново пак не винаги се разбира отстрани дали ме е ниска захарта или просто ми се спи, просто директно така унасяте, не можеш да кажеш. И третия случай, който според мен лично е най-гаден, тъй като при тези първите два има как да кажеш на човек около тебе, че ти е ниска захарта, да ти съдейства, да ти донесе нещо сладичко или бърз въглехидрат, за да може да се реагира своевременно. Но третия вид е просто, поне аз така го преживявам, за мой късмет е горе-долу рядко. Толкова се чувстваш някакси като психологическа мъгла, даже като мозъчна мъгла се усеща, че ти дори не можеш да кажеш на хората около теб какво ти е. Просто на мен ми се е случило, моя мъж ме пита какво ти е и аз седя, нищо не му казвам, аз дори не казвам добре съм, просто седя и мълча. Все едно мозъка ми е тотално замъглен, нищо не ми идва, не знам какво да му кажа, не мога, не че не искам, просто не мога. Не знам дали ви се е случило, надявам се не, за мен лично това е най-неприятното усещане за ниска кръвна захар, точно защото сам не можеш да се помогнеш винаги и ако не съобщиш на околните, много неприятна ситуация може да се стигне, тъй че по-добре първите два вида, а пък се надявам при вас, ако имате ниски кръвни захари, да си ги усещате своевременно и като цяло даже да ги избягвате. Колко често ми се случва и какви са причините? Причините могат да бъдат много, могат да бъдат прекомерно инжектиране на инсулин или пък това се получава обикновено, когато не знаеш точно колко грама въглехидрати си поел и съответно инжектираш повече инсулин, или пък ако захарта ти е била малко по-ниска, не казвам да е 3, но примерно да е 4 и нещо 5 и ти да си сложиш отново повече инсулин, въпреки че ще консумираш храната, която би консумирал и ако захарта ти е 9, например. Понякога се получава и при прекалено много тренировки. Например, доколкото виждам по мои познати диабетици, по-често дори при тях се получава, когато прекалено много движение имат. При мен не се получава така. Аз когато тренирам, съм с инсулиновата помпа на тялото ми, не я махам. Преди я махах, но не се чувствах добре. Аз не си махам инсулиновата помпа и не знам, не ми пада захарта, честно казвам, от тренировки. Дори ми се е случвало, тук един дисклеймър ще кажа, но ми се е случвало, когато захарта ми е висока, защото аз рядко имам високи стойности, но ми се случва 2-3 пъти в годината. Един път имах захар 15, даже беше сравнително скоро и извинявам се, чувам зайчетата да вървят, малко се разсеях. Случва ми се захарта да ми е 15, отивам в фитнеса и при мен лично кардиотренировките много бързо ми свалят захарта, за разлика от нормални тренировки с тежести, например. Правейки кардио, захарта ми вместо да слиза надолу, започва да се качва. Честно казано, ако някой ден имам възможност да заснема някой YouTube видео с доктор, ще се радвам доктора да обясни. За момента очевидно няма. Имам такъв план, но за момента все още не мога да го осъществя, по-натам. И бих се радвала от чисто медицинска гледна точка да чуя каква е причината да се получава така, захарта да се вдига, защото не знам при всички ли е така, на мен ми се е случило, захарта ми се вдига от тренировки. И да, много често ми се е случило да ми казват, ами да, тя в момента ти се вдига, но примерно един час след тренировката ще ти падне. Не се случва така, поне при мен. Може и организма ми просто да реагира по-различно, защото, както сте чували и в другите ми видеа, тялото ми реагира малко по-различно от на някои диабетици. Това, разбира се, дължи на това, че всеки е индивидуален. Това са причините за възникването на ниска кръвна захар.
как близките да бъдат подготвени и как да се избегне стигане до такива ситуации. Единственият съвет към самите диабетици, който мога да дам, е просто да има постоянен мониторинг на кръвната захар, дали чрез сензор за измерване на кръвна захар, който през една минута показва на телефона колко е захарта. Ако не сте с сензор, не си измервайте захарта само преди да ядете, както често казват докторите. Измервайте си я по-честичко. Разбирам, че не е приятно постоянно да се обождаш, пръстите ти да посиняват, да имаш дупки по пръстите. Разбирам, че не е приятно, но в крайна сметка това си е за нас. Това е съвета, който мога да дам. А близките на диабетиците, съвета към вас, който мога да дам е бъдете търпеливи най-вече, особено ако сте в начален стадий на откриването на диабета и съвсем отскоро ваш близък има диабет, защото търпението и изпадането в различни ситуации ще ви научи как да действате. Всеки е индивидуален, пак казвам. При мен едно работи, при вас може да не работи. Хубаво е винаги, когато се излиза извън дома или като цяло навсякъде, да имате нещо сладичко във вас или пък инсулин. Под сладичко няма преди да си носите шоколади всеки път. Аз най-често прибягвам до банани и до форми, както казах. Всеки се решава за себе си какво. Не целя да натрапвам моето мнение, но съветът ми, имайте някакъв бърз въглехидрат у вас и съответно устройството, с което си измервате кръвната захар, както и инсулин, за да може да реагирате пък за обратната ситуация, за която сега ще говорим, а именно хипергликемията, т.е. високата кръвна захар. Тя има различни референтни стойности, тъй като зависи кога се измерва, зависи дали е измерена сутрин на гладно, след ядене, колко време след ядене, тъй като примерно при нас диабетиците обикновено се гледа след час и половина-два след храната, тогава се гледа колко ти е захарта и дали се е нормализирала, но, например, при бременните съм чувала, когато съм лежала в ендокринологията в ВМА, че тя ги следят 1 час след ядене. Не е толеранса 2 часа, както при нас. Точно за да няма щета върху плода, 1 час след храна трябва захарта да бъде отново нормална. Какво усещам? Симптомите тук отново са и физически, и психически. Общо взето някои дори се повтарят с ниската кръвна захар. Имам една приятелка, която пък тя симптомите, които аз изпитвам при ниска кръвна захар, тя ги изпитва при висока. Вече самия диабетик общо взето може да си ги усети, защото отсреща, от другата страна, може визуално да изглеждаме по еднакъв начин, но самия диабетик го усеща по друг. Аз забравих да кажа всъщност нещо много важно за ниската кръвна захар. Един от симптомите е, аз лично много често пребледнявам, когато ми е ниска захарта. Освен, че, нали, както казах, се случва и да се изпотяваш понякога. Пребледняването случва ли се, при мен лично винаги е ниска захарта. И много често двата симптома вървят ръка за ръка. Просто изпотяването и пребледняването, като ме види мъжа ми, веднага знае, че трябва да носи нещо сладичко. Така, още взето при високата кръвна захар, най-честите симптоми, поне при мен, са много неприятен вкусът, такъв ацетонов имам в устата, пие ми се още повече вода от обикновено. Аз пак не веднъж съм ви казвала, че си пия доста вода на ден, не защото ми е висока постоянно захарта, обичам просто водата. Пийте вода и вие. Съответно, постоянно ти се ходи до тоалетна. Виждам тук в интернет, че са посочили и други симптоми, като например замъглено зрение, умора. Аз тези двете конкретно ги изпитвам при ниска захар, затова в момента не ви ги казах като мой симптом, защото пак казвам, в момента изброявам симптомите, които аз чувствам. Посочили са коремни болки, чувство или гадене и често наличие на инфекции в пикочния мехур. Това да, те най-вероятно са така, аз лично не ги изпитвам тези симптоми, въпреки че ако в редките случаи, в които захарта ми е достигала доста високи нива, ми се е случвало дори да ми се повръща и такова много е неприятно, дори не точно повръщане ми, гадите се и знаеш, че няма какво да повърнеш или пък и да имаш, не можеш да повърнеш, обаче го усещаш много неприятно и ето тук даже като една буца.
Да, това са симптомите и действията, които предприемам. Обикновено са да си направя корекция на кръвната захар с помпата. Съответно, в предишно видео може да видите, ще се опитам да ви оставя линк накрая. Отбелязвам колко ми е кръвната захар, помпата показва колко инсулин трябва да се сложи и другото най-често, което правя веднага след като се сложа инсулина, е да отида да се пораздвижа. Не е задължително да ходя да правя цяла тренировка в фитнес или като цяло в зала. Може просто да направя една по-дълга разходка и аз лично се повлиявам. Друго нещо, което искам да кажа като цяло за добрия контрол на кръвната захар е това, че имайки диабетика постоянно движение, и вече съответно, когато си е нагласил инсулиновите стойности, няма да има такива чести амплитуди ниска-висока постоянно, защото те са много вредни за нас и трябва да ги избягваме. Аз, например, съм забелязала, тъй като когато отидем на море или като цяло на почивка, обичам да си почивам, не ми се тренира тогава, но съм забелязала, че тогава, въпреки многото разходки и като километри, и като изобщо като движение, което имаме, когато отидем на почивка някъде, където да се разходим, в захарта ми има амплитуди, въпреки че не ям неща, които предполагат да ми се вдига захарта. Затова съм решила следващия път, като отидем някъде на почивка, ако е за повече от 3-4 дни, задължително да се движа, за да не се получават тези неприятни състояния. Някой помага ли ми? Да. Като бях малка, разбира се, родителите ми много ми помагаха с високите кръвни захари, постоянно ме изкарваха на разходка, съответно инсулина. Нещата, които казах, те по-често са стандартни, но да, в момента какво може да направят хората около нас, току-що го казах. Какви са причините за възникването? Много интересна за мен. То даже направя за отделно видео тази тема, затова сега отгоре ще кажа при мен как действат. Аз съм от тези шантавите диабетици, които ако хапнат шоколад, няма да ми се вдигне толкова захарта, колкото ако съм под стрес. Стресът, както не знам дали някой не знае, не вярвам, е първоизточник на много проблеми в днешно време. Просто живеем в изключително стресово време, нормално е, но все пак трябва да се справим с него и да се опитваме да го сведем до минимум. Стресът при мен страшно много влияе, много ми вдига захарта, понякога дори с дни. Ще дам един пример от времето в университета. Винаги, когато съм имала някои по-тежки изпити, предните 3 дни, включително и в деня на изпита, просто колкото инсулин да сложа, колкото и тренировки да направя, захарта не спада. Да, не е хубаво, от мен се зависи, аз просто съм чувствителна и може би ги изживявам така повече нещата, затова толкова съм се притеснявала, но трябва да се борим с тях. Истината е, че аз по трудния път научих, че ако нещо толкова ни стресира и не можем да се справим с този стрес, в крайна сметка нищо в този живот не е на тази цена и ако можем да изрежем от живота си това стресово събитие, този стресов фактор, защо да не го направим? Пак казвам, не е на всяка цена. Така, стреса, съответно прекомерната консумация на въглехидрати, малкото движение, просто малкото движение, прекомерното хранене, не само за диабетиците и за здравите хора, са неща, които не трябва да правим. Просто живеем във времена, в които повечето хора са затлъстели, живеем във времена, в които са изключително стресови. Защо допълнително да напрягаме организма? Аз много често така направо се ядосвам на хората, защото живота и без това е стресов. Има някои неща, които не зависят от нас. Но тези неща, които зависят от нас, защо да не ги направим? Защо да не си направим живота по-хубав и по-здравословен? Защото, имайки един по-здравословен живот, автоматично живота ще стане много по-добър във всеки аспект. Както да е. Както вече знаете, съм много крайна в някои си виждания. Не толерирам много такива лоши навици и по-скоро безхаберието към здравето. Да, за да не ме нахейтите отдолу, няма да продължа. Шегувам се, разбира се. Така.
Друго, което е посочено, забравих аз да го спомена, много често се случва да се получи реактивна висока кръвна захар, т.е. когато захарта ви малко по-рано е била по-ниска, след това дори да сложите инсулин след като сте консумирали въглехидратите, става често висока. Важното е да не минава някакви граници и после дори да стане реактивна, да я свалим по-бързичко, за да нямаме, пак казвам, такива амплитуди. И това, което мога да ви кажа за ниската и за високата кръвна захар, съвета ми към вас е постоянен мониторинг, постоянно движение и добра храна. И така, това е, което исках всичко да ви кажа днес за ниската и високата кръвна захар. Ще ви бъда много благодарна да се абонирате за канала, да харесате видеото, ако ви е било интересно, да пишете коментари, чета всичко отдолу. Поздрави на всички вас! Ще се радвам да станем едно голямо диабетно общество, да споделяме своя опит и съвета последно, който мога да дам към близките на диабетици. Бъдете търпеливи, за мен лично това е ключа към всичко. Извинете, пак технически проблем, то просто няма да е мое видео, ако нямам технически проблем. Съвета ми към близките на диабетици, бъдете търпеливи, опитвайте се да, когато се случи някаква ситуация на ниска или на висока кръвна захар, без значение, опитайте се да си изградите някакви заключения, не крайни, разбира се, горе-долу какво се променя в поведението, в физическото състояние, в всичко, което отсрещния човек, който е диабетик, извършва и с времето се свиква и тези ситуации намаляват, когато се научим да ги разпознаваме. Знам, че е трудно, но пак казвам, с търпение и време става. Това е. Благодаря ви много, че бяхте с мен. Хубав ден!